Знаешь, Защо играеш дибале? Саша, ти си голям ретард. Саша, мразите. Трол на Георги! Саша, мразите. Тъп ретард. Е, почна Брат, да си shut your строквам bitch ass чурката тегаво на тебе. Savex, run away, Savex. Благодаря ти, Саша. виждам. Ама е пред нас. Какво? No monkey can hide from my rose boy. Какво? Later found out that the counselor was part of the KKK. And she called multiple students. Ям какво? Ям Toilet, skibidi, toilet. Време е да... Какво? Skibidi, toilet. Гошо, гледаме лошо. Преди да го избомбя, много лошо. Клеп. Саша, готов ли си да спрей на моята течност? Да. И на моята спема. I want you here. Как го вдигнаха? Аз и радам. Сега ще правя калкулацията. Ги помоля да я кача в неделя. The fuck? I'm the bomb. I'm the bomb. Ти си педерасо, Андре. Айде, я ще... Саша, ще... Какво? Айде, я ще... Били, да заболели. Георги, ако е по... Какво, This Саша? is what Undertale does to his haters. Как почна да не чу от мисли, брат? Чека, вика, алхамдулила и почна да не чу. Ти мисли си кога? Герен, чак поредно моли в базата, я поредно моли в базата. Искаш да ти го сложа в задника и да го дръпна? Да? Там 10 е. Аз сега не казвам. Вие ретарди ли сте? Брат, той Весо ма бараше по циците. Туй! Да, това го видях. Ако паднеш, ти най-големи еги. Паднеш, Чакай. ти най-големи еги. Ти Де да лопнес. бързаш, де да бързаш, де Фул да... фокус. Е, са лайгаме, но! Ти са лайгаме, Сега той ще ма хукне? Айда! Оп, доджнат. Какъв е то Аушвиц? Сега ще отивам да пръдна 2 пъти в туалета да те идвам. Какво? Той то ми направи Кенеди. Горе настъпи, Гюрен, долу, ъндър, настъпи горе. Сигурен ли си? Да. Бах те. О, май гад, Саша. Какво ми говориш? Мама га, play of the game. Чи хуан чи че, хуан чи хуа чи хан чи хуа. Green FM. Благодаря ти, Саше. Зеленчука и негри. Ама ти си зеления. Ти казах И аз съм Green FM. Как? Аз Ай, Саше, то не се казва Не. те. Ей, това е вярно. Мале, че ма бах ти умре, ако знаеш как ма Гюрен, стесна, какъв бе, бро. какой ти куче, бе? То убива вълци, бе, да. Да знаете кой не ви убива вълци. Какво? Да, така. Защо има лъжица? Жимо! Искаш ли да ти Гати, правят супер, саундинг? Искаш ли моят Саша, да ти аз прави съм саундинг, Гати. Саше? С тези големи ногти, да. Саше. Да. 8 кебабчета, майонеза и 6 фили хляб. Саше, умрях. Усетих. Опъваме една хапка. Тренчър. Обичам трансджендър курви да ме бият. Скибиди. Скибиди тойлет. Скибиди тойлет. Какво? Той верно има Скибиди, скибиди тойлет карти. Ама га, повядате ми това потиди. Палас. Така, без смеле, без смеле!
Беше буквално Ами, 18 не, години, как Сашо, не го твоя уби, вина, Гюлен? Сашо, твоя вина, наистина, защото аз Какво му вина, бе? гледам конектора на тези бомбят, ти гледаш отпреде. Аз не знам, Ти така, давай, аз те едно да победе. Момчета, Сашо, отиваме. Аре бе, дебелак! Чета, кой на шордо е? Глед микрофона ми е целия мокър заради тебе. Брата се Сашо, какво е то ланди, кой бе? Колко сандвича искаш за утре? Аз не разбирам. Колко сандвича искаш за утре? Момчета, не рабитам. Сашо, не колко разбирам. сандвича искаш? Тя е, лади ли, тя е. Како бог? Чета, Ако умреш си черен. Гюлен, колко наденици имал коня, когато преял с суши? Гюлен, вярно ли е, че неделя е ден за почивка, ден за маса? Къде идвам си на ивента, бе? Шаларма и там в пола има цяла машина, може да дойде си лично. Ели чуваш как брат? Саш, къде идвам си на ивента? Да, ти да бъде клипнато, моля те, ти да бъде клипнато. О, ма, Бейби о, бос, ма, бейби Гюлен. бос. Саша, долу да те отвлекат. Гюлен, човека. Дайде. Да. Да, Гюлен. Какво ще спали? Искаш да те баннат, бе? Георги, Ай, сега с тая кола, бе. човек държи, ма, да, ама... Запини това. Пини това. Абе, ти за вода не си ли чувал, бе, тюфлек? Какво? Или водата е твърде скъпа в Турция? Не, водата е топла. Аз И- искам... Ама го са даха. Сашо, вземи да игра. Тап, човек. Какво правиш? Момчета за малко съм ето, ще играя в играта, ще го... Ще играте, ще играте. Мяу, мяу, мяу. Ай, какво случва е? I'm giving back shots. Ой, къде съм? Добре дошъл във Fortnite. Бе, момчета, като прясна наденица сме, бе. Ме не мога да говориш в играта, няма да се надефам, за да слушам как на някой е гладен човек, как някой твърди, защото задника му има проблеми, има хемороиди. Име един Чакай сега, Гюлен харесва аниме котенца да танцуват на неговото тяло. Докато е събудисат. Аре бе, тюфлек. Обичам цици. Аз обичам малки деца. Експортвай го. Не мога да... Мика, аз съм гей, аз съм тапак, аз не мога да... Едно клипче, о, мага, този гей ма клипне. Се събуждам. И не мога да дишам. Брат, вие си Джордж Флойд!